отиваме към Бургаско. Пожарът в Бургаско вече е локализиран. Снощи няколко семейства в близките до огъня къщи бяха евакуирани. Каква е ситуацията тази сутрин? Ще разберем сега от Цеца Алексова, която през цялата нощ следеше огнената стихия. Цеци, здравей! Здравей, Лори. Можем да кажем, че към момента ситуацията е овладяна. Поне това обясняват от пожарната. Между 4 и 5 часа сутринта са получили контрол върху огнената стихия, но виждате и в момента екипи на пожарната се борят с мънички огнища, предвид на това, че силният вятър разпалва там, където огънят е минал. Иначе на терен към момента съм 8 екипа на пожарната. През нощта те бяха 11, включително и техни колеги, командировани от областните дирекции в Ямбол и Сливен. Но предвид на това, че ситуацията към момента започва да се нормализира, командированите екипи ще бъдат оттеглени. Добрата новина е, че няма пострадали хора. Пострадали са единствено необитаеми постройки. Рекапитулацията. Хиляди декари, които огнената стихия е обхванала. Голяма част от тях са борови гори. Но нека да чуем какво казаха управляващите или по-скоро властите в лицето на пожарната и кмета на община Бургас. Снощи, може би или по-скоро тази сутрин, между 3 и 4 имахме локализиране следствие на това, че вятър разпадна. И така имахме контрол над развитието на пожара. Гори на 3 места. Гора смесена. На места има боров масив, който гори и следствие на силния вятър е върху пожара. Прави силно задимяване. Следствие на това задимяване затворихме пътя между квартал Банево и село Изворище. По наша информация, аз лично видях две да горят. Преди малко разбрах за още две. 4 са изгорелите постройки, но те в момента не се обитават. Останалите, които са под риск, в момента сме помолили хората да се преместят, които имат жилища в Бургас. Очакваме и още водоноски, защото тук в село Изворище водата идва от каптаж. Каптажът ни е с 120 кубика, вече е под 80 кубика и започва да намаля налягането на водата на хидрантните кранове, които пълнят вода за пожарните и за гасенето. С добри новини и се съборихме тази сутрин, слава Богу, за огнената стихия в Бургас. Обобщението гледайте в новините от Цеца Алексова. Сега, уважаеми зрители, една реклама и очаквам тук при мен бившият вътрешен министър Валентин Радев, с когото ще си говорим за взрива на мина на плаж в Румъния, за рисковете от поява и в българските води на Черно море. Всичко това предстои, така че останете с нас.